Ей! Майката, кой е проблем без кръчетата, където беше? Едни хора, които после осиновиха от нас. Вече от Шарко още едно такова. С 2 крака и половина. Ние бяхме и от тях на гости. Те даже сега ще идват у Сабини на гости в неделя. А Сабини в България, така ли? Не. Тя си е там във Франкфурт. В Германия? Да. Ей! А за Бела няма никакъв... Аз ти казвам, от Швейцария да дочакаш новини е почти невъзможно. Добре, тая Почти не е. В смисъл, тя най-вероятно знае нещо, ама... Тъй като аз на Донка не съм голям фен. Как да ти кажа, тя обича да я слушат и да изпълняват. Аз не я изпълнявам много често и с нея... Защото тя като се обади иска, нали, сега всичко да е както тя каже, когато тя каже. Аз пък съм лоша в това отношение. Това да довете. Той да позиш. Как?